Александър Бачев е удостоен с приза Ветроходец на 2019. Наградата му беше връчена на официална церемония, отличаваща най-успешните спортисти в българското ветроходство за изминалата година. Специално отличие за принос в развитието на морския спорт получи и Медицински университет Варна. Ние сме единствена ветроходна в страната, който обучава своите студенти по морска медицина. Редно е да имаме свой флот, редно е да получаваме награди. За първа година Варна е домакин на годишните ветроходни награди. Събитието събра състезатели, треньори, родители, партньори и приятели на българското ветроходство. Получи се прекрасно събитие. Аз не съм се и съмнявал, че Варна ще организира едни прекрасни годишни награди на Федерацията по ветроходство. Много съм щастлив, че бях част от това събитие. Успях да връча някои от наградите. Още повече горд съм и с това, че моят университет, този, на който аз съм възпитаник, се е развил толкова много в спорта. Бях изненадан изключително много от тая презентация. Не, че не съм чувал за спортните успехи на университета, но друго, като ги видиш в една концентрирана презентация, наистина съм възхитен от това, което правите. И бях горд, че наистина и нашия университет помага толкова много за развитието на ветроходството, който е и нашия си варненския морски спорт, който много варненци обичат, така че всичко се получи прекрасно. Федерацията работи отлично, бяхме домакини тази година и следващата отново ще бъдем на Европейската купа в клас Лазер. През 2021 година ще бъдем домакини на Европейско първенство, така че се надявам с помощта на цялото ръководство на Федерацията и на нашия университет всичко да бъде на още по-високо ниво. Отборът по ветроходство на Медицински университет Варна също получи отличие за представянето си през 2019 година. Нашето отличие е първо място в клас ARC2, в генералното класиране за целия сезон. Това включва всички регати, в които сме участвали, което е доказателство за устойчивите успехи на отбора ни по ветроходство. С всяко следващо състезание ние се развиваме. Предимно участваме в регати от календара на Българската федерация по ветроходство и за нас е чест да получим подобно отличие, тъй като е нещо, което доказва, че през целия сезон сме участвали активно в състезанията и не сме пропускали нито едно. По време на събитието бяха отличени най-изявените спортисти в красивия спорт на морето и вятъра. Сред тях са състезатели както от детското ветроходство, така и от олимпийските класове и киловите яхти, показали високи спортни постижения на национално и международно ниво.